Как сега да се изразя? Да не звучи... Грозно. Да. Абе, има си свое разбиране за живота. Има си свое разбиране за живота. Разбрах, че има някакви неща там, проблеми. Не проблеми, а по-скоро различни мнения имат с тяхните относно тия килограми и така нататък. Ама какво от това? Тя се живее нейния живот, да никой не пречи да кого с какво е попречила. Това си е нейна работа, бе. Дали ще е 200, 500, 600 кила, това си е нейна работа. Тя вреди само на себе си, пречи само на себе си, по какъв начин пречи на останалите. Какво са тръгнали да й говорят на момичето, каква била, що била и така нататък. На всичките живота им цъфналата вързала, че тръгнали да обсъждат Веселка. Събирай кумбата и Перси, елате в потното в Перник. Светослав с 2 лева, мерси. Какво е това потно в Перник? И Перси казва, Не знам какво е. Дискотека някаква. Потното. Да. Я виж как са събрали Ронси, Перси, Чоле. Гош. Не мога. Гош. Гош да вайб. Ей, толкова е Сладор. Ми какво кажа, бачи? Какво ти искаш?